Здравей, колега. Здравей! Как се казваш? Николай се казвам, Откъде си? от Драгиново, Велинград. Супер. Колко работиш години в Рувентранс? 2 години. Някой път те виждам с манинко червен камионче. Караш 2-3 коли. Ко повече харесваш? Да караш голям камион с 9 коли, 8 или 2-3 с манинка? Като цяло за професионалистите няма значение голям или малък камион. Стараем се работа да върви и да бъдем професионални шофьори. Супер. Има ли по България опашки, някакви истории? И като цяло в България пътищата малко не са зле, но пък бива. Няма опашки, няма... Спират ли полицаите? Сега зависи, ако направиш нарушение, ще спрат, ако не направиш, няма да те спрат. Доволен ли си работа си? Да, много съм доволен. Лека път е завали. You got me dancing and crying, rolling and flying. Love, don't let